Как да държим инсулина в нормални граници чрез хранене и спорт? Инсулинът е ключов хормон за енергийният баланс. Ако нивата му обаче са извън норма, това може да доведе до инсулинова резистентност, надаване на килограми, хормонален дисбаланс и включително проблеми с фертилността. Аз съм Красимира Стойчева-Пекова, доктор и специалист по здравословно хранене и спорт. Имам над 25 години опит в спорта като състезател и треньор по кано-каяк. Но как да поддържаме инсулина в норма? Ето и топ храните, които могат да го стабилизират. На първо място са здравословните мазнини като авокадо, зехтин и ядки. Те забавят усвояването на въглехидратите и предотвратяват рязкото покачване на кръвната захар. Чистите протеини като яйца, пилешко и риба поддържат стабилни нива на инсулин и осигуряват дълготрайна енергия през целия ден. Фибрите и зеленчуците пък, например като броколите, спанакът и тиквичките, съдържат голямо количество фибри, също така забавят усвояването на захарите и подпомагат храносмилането. Плодовете с нисък гликемичен индекс като горските плодове, ябълките и крушите доставят витамини без да предизвикват резки скокове на кръвната захар. А бавните въглехидрати като киноа, пълнозърнести продукти и бобови култури поддържат енергийните нива стабилни през целия ден. Какво обаче трябва да избягваме? Захар, бяло брашно, прекомерна консумация на газирани напитки. Също така и продуктите, чието състав съдържат голямо количество трансмазини, защото те влошават инсулиновата чувствителност. Физическата активност също е неизменна част от баланса на инсулина. Минимум 30 минути на ден трябва да има движение. Дали ще е под формата на ходене, бягане, плуване, йога или какъвто и да е спорт. Упражненията след хранене също са много важни. Дори 10-15 минути разходка на ден могат да подобрят контрола на кръвната захар. А редовният сън и управлението на стресът ще държат кортизолът, който е хормонът на стресът, в норма и няма да повлиява на инсулина. Малките промени в храненето и активността могат да доведат до големи резултати за вашето здраве. Затова започнете още днес. За повече интересно съдържание относно женското здраве, последвайте каналите на болница Селена.